Здравей, така игра първия матч на зимния турнир. Една от най-добрите футболистки беше в вашия отбор. Изправихте се срещу доста силен противник и пак доста добре се представихте. Твой коментар за матча какъв е? Ами бих казала, че играхме доста добре, но наистина съперника ни беше доста силен. Пак вкарахме няколко положения, играхме добре и се надявам следващия мач да победиме. Смятате ли, че можете да излезете от групата? Еми силно се надяваме, стига да положим си голямо желание и малко упоритост, може да успеем. Малко късмет. Добре, кое му е най-трудното да играеш срещу мъжки отбор? Кое е най-голямата разлика, каква е? Ами най-голямата разлика е физиката. Физиката доста по-силнички са от нас физически, ни надбягват. Аз съм Вероника Минчева. Вероника Минчева, на каква позиция играеш? Офензивен халф. Общо взето им връзваш тук играта на вашия състав, а? Всички играем доста добре. Тренираме усърдно. Обещаваш ли поне няколко точки така да вземете? Колко победи може да постигнете в групата според теб? 2-3. Това ще е тежко им на отбора, който падне от вас, защото доста подигравки има, ама може да ви подценяват пък. Караха 6 гола на най-добрият път. Караха 6 гола на някой от най-добрите отбори, например. И така, ми благодарим ти, живи и здрави и ще чакаме следващия мач да видим какво ще направите. Добре. Окей.